Здравейте хора, аз съм Марти и в днешното видео ще играем тази игра, където играх я за малко, нека нещо ставаше. Мислех си, че това е едно ниво, но не. Некви се крият, не знам, некви ходят, некви търсят, не знам. Странна играта, сега ще я видите. То сигурно си списва такъв, аз си го представям така. Или си сик, такъв се криеш, или си такова гледащ. Искаш да намериш. Ето го нивото и си игра приятели. С приятели също може. И аз съм тук. Да, също странното е тия двете ги имаме просто безплатно. Не знам, защо ми е толкова малко това. Това искам да ми е в ръка. Не някое друго лайно. И почваме. О, той е много със, не? Не. О, видяхте, братле, виждам те. Буквално те виждам. С собствени ръце. О, вие сте тук много със. Знаете ли? Добре, никой не е тук. Тук. Spine checking in. О, ти си брутално със. О, виждам те, братле. О, не бегай от мен. Фу! Как загубих? Леле, открих ги. Такова ги. Убей ги. What the fuck? Какво се прави? Тук се пише нещо. Тук точно, където свърши времето. Спечелих и загубих. И нов стадион за печелене. Hiders Win. Ама има и някакви крищи. Аз как да бъда крищ. Добре, даваме. Играем втори рунд. Ударете лайк, ако искате да правя още такива видеа на нови нива в Stumble Guys. Така. Ето го нивото. Ето тук. Защо го подминахме? Ето го. Добре, ама как да се крия? Аз искам. Аз съм отгоре този път. Айде вече аз се крия. О, братле, моля те. Тук стоя. Така, моля те да не ме намерят. О, имам още 17 секунди. Смени се на така купа. О, не. Сега ще ме намерят. Сигурно. О, някой ме... Такова. Не, аз загубих. Значи... Топ.
Да, хора, леко съм хремав. Просто хванах малка хремка. Така. Само да... Тук... Ама, погледаме тук сега. Никакви хора няма. Некъв. Така. А той... О, не, брат, това леко с... Но като има така, мога да го копирам на следващия път там примерно. Ще е умно. Тук... не знам. Добре. Някой ме е бил застрелял с ракетката. Ето защо. А то... пък какво прави, бе? Аз си мисля, че се крием сега. Ама трябва да си айтъм такъв, примерно... Не, така да въобще не се виждаш. Да. Добре, хора, има още 12 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, сега пак спечеля и губа. Знаех. Такова... Ето, winners. Чай, Макси Парти. Аз спечелих! Рундовете! Играем с рундове. И аз спечелих този рунд. Първия и спечелих. Това се оказало хубаво ниво. Хора, от мен чао. Ще изигра аз едно ниво и от мен чао.